Здравейте, приятели! Най-накрая с навлизане с еврото пусна новата тениска. Дойде еврото. Тениската е уникална, печата е уникален. Той е дълбок и е гравиран в самата материя. Тениската дойде еврото. Вече в моя сайт можете да влезете и да разгледате. Така че казвам ви, дойде еврото, ние го посрещаме с усмивка и халба бира и дебел майтап. Тази тениска не е просто дреха, тя е настроение за хора, които не мрънка, а се смеят. За компании, маси, моменти, които се помнят. Яка визия, качествен печат, гарантирани реакции. Ох, котио, обличия и остави другите да те питат откъде е. Поръчки налично. Можете да ми пишете в TikTok, в Instagram. Аз ще оставя линкче в описанието да влезете и да разгледате. Който си поръча от моята тениска, веднага едно поздравче от Бай Тошо по ваш избор, който решите. Така че за целта снимате се, пращате ми снимка в Инстаграм и ви правя поздравче, подарък от Бай Тошо за незабравимите моменти. Помнете, хората ще го помнят цял живот. Влезте в сайта, там ще намерите другите ми тениски. Суичър с тениска, който е пълен комплект и са много добри. На здраве Зарали. Също съм я пуснал тениската, така че Зарали, моля ви, влезте, разгледайте, подкрепете Бай Тошо. Все пак сме Зарали и няма да се излагаме. Специално за вас съм я пуснал. На здраве Зарали. С чат GPT, другата тениска с чат GPT. Един ден с Бай Тошо и го научих как се пие биричка. Къде ще иде? Няма мърдане. Иначе, айде, на Марс. Имаме също и турби за пазарени, много хубави, много стилни, много елегантни. Какво да ви разказвам, ви ще влезете и те ще разгледате, ще видите. И най-важното да ви представя, нашите тениски пристигат ето с тази турбичка, която е изработена с много любов към вас и пристигат много стилно. Ето тя е с лепенка, специално направена, така че всеки да се чувства много специален от Бай Тошо. Направете си един подарък. Ето, няма какво да разправим. Вие сте, оставам линкче и ще се видим. Айде, пийте една бира с него.